Реформаторският блок откри предизборната си кампания в Стара Загора. Мотото ни е «Имаме идеите, имаме хората», заяви при откриването кандидатът за кмет на Стара Загора Димитър Чурбаджиев. Той е на 37 години, семеен, с едно дете, магистър по технология и организация на автомобилния транспорт. Работи като менеджер в частна фирма. Определя се като човек на действието. Аз съм едно от младите лица на обществено-политическия живот в Стара Загора. Едва от 3 години се занимавам активно с политика. За мен е чест, но и голяма отговорност, когато единодушно партиите от Реформаторския блок издигнаха моята кандидатура и застанаха плътно зад мен. 3 години са малко, но и много време в политиката. Заедно в коалиция Реформаторския блок, това ни е третия избор, на който се явяваме заедно. Първите избори бяха много трудни. Никой не вярваше в нас. Всеки подлагаше под съмнение дали ние ще отстоим и дали ще получим подкрепата на хората. Оказа се така, че ние получихме добра подкрепа. Следващите избори бяха парламентарните избори, така наречените извънредни парламентарни избори, на които отново се явихме в коалиция Реформаторски блок, за която всички обещаяха разпад, няма да успеят да се явят заедно, ние пак успяхме. Подвоихме своя резултат и получихме подкрепата от хората. За предстоящите местни избори Реформаторския блок пак се явява единен. Успяхме да изградим една листа от можещи и знаещи хора. Те са добър екип и не случайно нашето мото звучи така. Имаме идеите, имаме и хората. Бих искал градът ни да стане още по-привлекателно място. Не отричам свършеното, но има още какво да се желае, заяви Чурбаджиев. Основните послания, за реализацията на които ще работим, ако бъдем избрани, са атрактивен инвестиционен бизнес климат, създаване на нови работни места, ръст на доходите, посочи Чурбаджиев и още. Решаване на основни градоустройствени проблеми, инфраструктура, транспорт, устойчиво градско развитие. Безкомпромисност към корупцията и търговията с влияние. Подобряване на качеството на живот, сигурност, спокойствие, чиста околна среда. Развитие на образованието, младежките дейности и масовия спорт. Условия за развитие на културно-исторически, конферентен и балнеотуризъм. И не на последно място, подобряване на жизнената среда в малките населени места. Нашата коалиция от 5 партии извървя дълъг път, осеян с много дебати и компромиси на местно и национално ниво, каза водачът на листата Румен Димитров. Някои политически субекти в България се постараха, положиха огромни усилия да направят така, че ние да бъдем разединени и да не съществуваме. За щастие това не се случи и ние за трети път се явяваме заедно на избори. Успяхме да спечелим мандат, един мандат за Европарламента, господин Светослав Малинов. Успяхме да имаме народен представител от Старозагорски избирателен район, господин Димитър Танев. Надявам се с ваша помощ да имаме повече общински съветници и кмет в Стара Загора, в община Стара Загора, за да бъдем фактор при вземането на решенията в Общинския съвет за развитието на Стара Загора в бъдеще. Искам да ви помоля да не се подавате на манипулации на някои от нашите политически опоненти. Нашата кампания ще бъде толерантна, съобразена с вашите препоръки и вашите желания. Надявам се, вярвам, че ще ни подкрепите с бюлетина 33 на изборите. Изберете най-достойните от листата, използвайки правото си на преференциален вот. В листата са хора с различни професии. Имаме идеите, имаме и хората, категорична бе Петя Арнаудова, кандидат за общински съветник. Нашият противник са проблемите на Стара Загора, а съюзникът сте вие избирателите, посочи тя.
Действително в нашата листа има хора не само от различни политически партии, които влизат в тази коалиция, но от различните сфери на живота на нашия град. Така че това са хора подготвени, които биха могли да допренесат с опита си, със знанието за подобряване на нещата, които все още има да се свършат. Аз съм човек, който е изцяло в системата на образование и се върнах назад във времето, когато дъщеря ми беше на 3 години и попитаха в детската градина какво работи майка ти. И тя каза началник. Учителката всъщност казва началник и дъщеря ми я коригира. Не каза мама е учителка. Така че аз съм потомствен учител и рождение съм родена в село Ягода, защото баща ми е бил учител там, след това професията просто така е влязла в мен и това е първото нещо, което направих след висшето си образование, да вляза в системата на образованието. Вече много години съм, но не само като преподавател по български език и литература, но и 2 мандата като началник на управление образование и 1 мандат като общински съветник. Така че това го казвам в подкрепа на това, че тук сме хората, които имаме идеите и които имаме опита да ги реализираме. Изтичащият мандат в Стара Загора беше сравнително добър, но градът има много сериозни градоустройствени проблеми, които трябва да се решават следващия, заяви архитект Иван Иванов, също кандидат за общински съветник. Моите колеги и приятели, архитектите от Камерата на архитектите и от Съюза на архитектите в България, ме помолиха, тъй като много малко архитекти участват в политическия живот на Стара Загора и въобще в национално ниво, а много важни неща се решават в Общинския съвет в Стара Загора и в изтичащия мандат в момента няма професионалист по териториално развитие и по много важни въпроси, а Общинския съвет 50% от нещата, които решават, те именно са териториално развитие, строителство, градоустройство и без компетентни хора трудно се решават тия проблеми и затова и доста грешки стават в града и по тази причина аз обещах на моите колеги, че ще издържа във вътрешно-политическите борби, които много добре знаете всички, с малко са труднички, но човек трябва така по-високо и да гледа от друго ниво и да може да се включа и затова се включих в тази надпревара за общински съветници. Моята лична професионална позиция, че изтичаше мандат в Стара Загора, беше така сравнително добър мандат с много пари за благоустрояване на Стара Загора. Много улици се направиха, тротуари, градинки, междублокови пространства, които са необходими за града и не е толкова лошо това. Но Стара Загора има много сериозни градоустройствени проблеми, които ние трябва да решим през следващия мандат. Ако ние не ги решим през следващия мандат, значи, че Стара Загора вече изостава. Задръстване, тупици, всичко това, което виждаме, което става в София, то до 2-3 години ще дойде и в Стара Загора. Това е моята голяма задача, която съм поел пред колегията и пред вас. Я поемам тази вечер и ви обещавам, че в новия общински съвет трябва да се работи много професионално. Мисля, че до сега, поне в този мандат, който изтича, не виждам такова професионално така решение на нещата и за това смятам активно да се включа, за да можем да ги решим тия неща. Готовност да работи за Стара Загора заяви в залата и Богдана Камбурова. Аз живея в Стара Загора от 45 години. Строителен техник съм. Работила съм 10 години на Марица Исток. И след това вече в ЗСК Стара Загора, където се пенсионирах. Мисля, че съм запазила още много сили в себе си, но и желание да работя за Стара Загора. Когато застана пред тези хора, които са зад моя гръб, аз се чувствам изключително силен. Аз черпя от тях идеите, черпя от тях куража, черпя от тях надеждата. Затова ние избрахме нашия слоган. Имаме идеите, зад мен стоят и хората. Гласувайте на 25 октомври с бюлетина номер 33 за кандидатите на Реформаторския блок. Благодаря ви! Реформаторският блок е обединение на 5 партии. Това са Движение България на гражданите, Демократи за силна България, СДС, БЗНС и НПСД. Купуването и продаването на гласове е престъпление.